издигане на националния трибагреник и посрещане на училищното знаме започна новата учебна година в основно училище Петко Славейков в Пещера. Звънецът удари за над 290 деца, които ще посрещнат годината в изцяло реновирано и ремонтирано училище. Най-развълнувани, несъмнено, бяха първокласниците, за които предизвикателствата тепърва предстоят. Днес мисля, че най-развълнувани са първокласниците, които за първи път ще прекрачат прага на своето училище. Пожелавам им да бъдат здрави, да следват своите учители, защото те ще ви бъдат, мили деца, вашите втори родители. Уважаеми учители, благодаря ви за труда и всеотдайността ви, която вие давате на нашите деца. Мили деца, за първи път прекрачвате прага на нашето училище. Пожелавам ви да бъдете смели и отговорни, да вярвате на своите учители и да изграждате истински приятелства за времето прекарано в училище. Да благодаря на родителите, че за пореден път, някои за първи, някои за пореден път, гласуваха доверие на нашия колектив и повериха децата си да прекарат следващата учебна година с нас. А за да бъдат по-мотивирани и да продължат да постигат успехи в различни сфери, те ще се обучават в реновирани и модернизирани класни стаи. Това е възможно благодарение на спечелен от община Пещера проект на Министерството на образованието. Нашите деца ще могат да влезнат в едно действително ново реновирано училище. Силно се надявам, тъй като кандидатстваме по новите програми на Министерството на образованието, много скоро да имаме в тези класни стаи нови системи оборудвания, които да подпомогнат работата на учителите и, разбира се, да направят образованието още по-привлекателно за нашите деца. Сигурен съм, че ще спечелим тези проекти и децата ще могат действително да работят в една изключително изцяло нова среда. В музикално-танцовата програма по случай първи учебен ден в Пещерското училище се включиха и първокласниците със свои изпълнения. А след като празникът приключи, усмихнати и целеустремени, всички деца, заедно с техните учители, прекрачиха прага на любимото училище, влязоха в новите класни стаи и си пожелаха да е успешна и ползотворна новата 2023-2024 година.